как ми рейтвате базата от 1 до 10. Това ще го кача и в TikTok, и в YouTube. Така. Чакайте. Започваме първия етаж. То сме за ребър, този го баш от се пък тунг-тунг. Те са просто редки. И задвоим. Така. Отиваме към втория етаж. Почваме. Тук са му по-слабите. Имам ети с KBD Mutation, Radioactive, Bubblegum, Taco и Glitch. Имам лева ноти. Сега отиваме към по-силните. Ето. Може да видите, имаме 6-7 с Taco. Този мисля, че се го знаете, този са хубав. С Rainbow, Santa Hotspot, 20. И сега отиваме към 17. Знам дали се готови. Чакайте, и сега след малко ще ги видите, само да ги пренаглася. Така. Върнах се. Почваме с най-слабото. От третия етаж. Lost Candies. Паднаха ми са от фюза днеска, вижте колко са готини. Сега преминаваме към Los Quesadilla Crocodila и Gang, Los Mobiles, 6-7 и La Grande Combinación. Това ми е целият бейс. Рейтнете го в TikTok, защото в YouTube няма да може, но ви чакам.